от другия, да чуя другия как се моли, защото са повече, нали, време във вярата. И казвам, Боже, научи и мене, защото не знам как да се моля. И сега, като се върна назад и виждам как в началото казвах едни кратки молитви с по едно изречение, благодаря ти, Господи, и, нали, няколко кратки изречения казваш, но днес молитвата вече става различна. Защо? Защото с течение на времето аз винаги съм се молила, святи Душе, ти ме учи. Защото, както каза Божието Слово в Римляни 8:26, Святия Дух е този, който ни помага в нашата немощ, в нашите неизговорими стенания, защото ние не знаем как да се молиме. И знаете ли, първия ключ, който днес искам да ви дам е да помолиме Святия Дух всеки път в молитва. Когато започнеш да се молиш, казвай, Святи Душе, води ме в молитвата. Ние не знаеме как да се молиме, брати и сестри, но ти казвай, Святи Душе, учи ме точно сега, води ме в тази молитва. И така темата, която днес искам да споделя с вас е молитвен воин. И вярвам, че това е една тема, която всъщност аз съм чувала, нали, това понятие, но не съм разбирала какво е това да бъдеш молитвен воин. Да бъдеш човек на молитвата с една дума. Човек, който никога не се отказва. Човек, който стои в позиция на молитва и чака. Това е много важно. Чака, докато не получи отговор на молитвата си. Молитвеният воин не се отказва. Така че днес ще говорим за това как да бъдеш молитвен воин. И днес искам да ви мотивирам, ако не сте още молитвени войни, да станете такива. Халелуя! Но най-вече, нека да позволиме Святия Дух Той да ни води в нашите молитви, защото Той знае как да се молиме. Халелуя! И аз ще започна с един стих, Псалом 37:4. И там се казва, наслаждавай се в Господа и Той ще ти даде по просеното на сърцето ти. Така че първото нещо, освен че Святия Дух трябва да ни води, нашата молитва трябва да бъде наслада. Защото тук казва, наслаждавай се в Господа и Той ще ти даде по просеното от сърцето. Затова, което искам да ви мотивирам е, че молитвата трябва да бъде наслада. Не защото трябва да се молиш по задължение. Много хора има, които казват, имам сега такава нужда и трябва да се моля. Не, молитвата трябва да бъде всеки ден. Всеки ден да се молиш, всеки ден да общуваш с Бога, защото молитвата е една връзка с Бога. Една духовна връзка с Бога. Тоест аз заставам пред Него в молитва, изказвам моите молби, прошения, благодарения. Нали, в молитва може да му благодариш, мога да му пея, мога да говоря само на езици и в различни, нали, видове молитви Святия Дух ни води. Но това е една духовна връзка, в която ние изказваме към Бога молбите ни, прошенията си, благодарностите ни, прославяме го в молитва, пеем му, както казах. И това е една връзка. И прекарвайки всеки ден с Бога, тази връзка става по-силна и по-силна. Тоест, ако аз първо се моля, днеска ще се моля, защото имам нужда, утре няма да се моля. Тоест, тази връзка няма как да бъде силна връзка. Но когато аз всекидневно се моля, това ме изгражда вътрешния ми човек. Ставам по-силна, духовно казвам, не физически. Духовно по-силна. Моята връзка с Бога е друга. Халелуя! Става по-здрава. Затова днес искам това да ви насърча, ние да се молиме. И има много хора, които казват, аз не мога да се моля. Аз също съм имала такива моменти в живота си,
когато си бил, примерно, в някакви моменти на охладняване, проблеми, трудностите притискат, мислиш толкова за проблемите, фокусираш се за проблемите и тогава някак си ти е трудно, когато си в плътта, да се молиш. Не ти идват думи. Примерно заставам в молитва и почвам да се моля, в този момент ума ми е пълен с проблемите ми, мисля как ще се случат нещата и тогава плътта няма как, трудно е на плътта да се моли. Трябва в молитва ние да се насилим по някой път. Имало е моменти в моя живот и аз съм насилвала тази плът да се моли. Имат дори пречки, които идват и от нечисти сили. Но във всеки един момент ние трябва да се молиме, да предадеме нашето тяло в жертва жива, угодна на Бога. Халилуя! И молитвата за мен е духовна жертва. Халилуя! Тамян, който ние принасяме пред Бога. И затова молитвата трябва да бъде наслада. Следващото нещо, което няколко неща, които Бог ми така каза като характеристики на молитвения войн. Първото нещо е Святия Дух да те води. Следващото нещо казах, че молитвата трябва да бъде наслада, а не задължение. Следващото е да бъдеш постоянен в молитва. Аз вече го казах, не по задължение, защото имаме нужди и ние всеки ден имаме някакви нужди, има някакви проблеми, но молитвата трябва да бъде всекидневна. Всеки ден, дори на работното място някой път, нали, между невярващи сме, обаче вътре почвам да се моля. Има някакво напрежение, да кажем, усещам в колежките, тъй като са невярващи. И това напрежение по някакъв начин идва и върху тебе. И вътрешно аз започвам да се моля и казвам в името на Исус, нека Боже да запазя мирът си, нали, защото те искат това напрежение да ти го предадат и на тебе, ти да си в напрежение, но ти почваш отвътре да се молиш. Вътре, молитвата е в скришната ти стайчка. Никой не знае, че се молиш, но ти и духът ти. Вътре в духа, примерно на работата, или някъде друга да си сред светски хора, или си примерно дори на изпит съм била и вътрешно пак се моля, Боже, помогни ми. Значи ние заставаме в скришната стаичка. И кой чува? Святия Дух е този, който чува нашата молитва. Дори да не го изкажеме на глас, Святия Дух знае какво се молиме и че примерно в този момент имаме нужда. Така че молитвата трябва да бъде постоянна. Халилуя! Другото нещо, което е характерно за молитвения войн, е, че той знае Божието Слово. Човека на молитвата знае Божието Слово и обещанията, които Бог ни е дал. И много пъти аз съм била по този начин. Почвам да се моля и цитирам Божието Слово в молитва. И това по принцип е в повечето ми молитви. Цитирам Божието Слово, например, почвам да се моля и аз казвам, нито едно оръжие срещу мене няма да успее, срещу домът ми и така нататък. Веднага в молитва цитираш Божието Слово. Но ако ние начетеме Божието Слово, аз няма как да взема този стих и да го прокламирам. Така че молитвеният войн е човек, който знае Божието Слово и го прокламира в молитвите си. И напомняш Божите обещания. Воюваш в молитва. Значи молитвеният войн, той воюва чрез Божието Слово. Амин. Това е нещо, което прави всеки един човек, който е молитвен войн. Ти взимаш Божието Слово и воюваш в молитва срещу какво? И следващото нещо е молитвения войн знае, че е в духовна битка. И според Ефесяни 6:12, там се казва, нашата борба не е срещу
майка ти, не е срещу съпругът ми, децата ми, свекърва ми и така нататък, но нашата борба е срещу духовните сили на нечестието, срещу злото, срещу тъмнината. Така че ние трябва като молитвени войни да знаеме, че ние сме в духовна битка. Ние не воюваме срещу роднините си, защото много пъти сме чували, сигурно вие ще се съгласите, и примерно хора, които идват в църквата и си споделят, казват: о, най-много атаки имам от роднините, от съпругът ми, свекървата или сестра ми, така нататък. Най-много проблеми има от близките, от хората, с които живееш, и това е така. Но ние трябва да знаем, че аз не трябва да се настройвам преди, когато не знаех, аз се настройвах и почваш, едни лоши мисли срещу тях. Но това не е така. Това не трябва да е така. Ние трябва да знаем, че като молитвени хора, молитвени войни, нашата битка е духовна. Тоест, аз се изправям срещу нечистите сили в молитва. Аз се изправям срещу силите на злото, които воюват срещу мене. И много пъти аз съм го казвала и тук в видеята, виждала съм във видения как високи хора стоят срещу мене, някакви оръжия са взели в ръката си, но тези оръжия не са земни, не са от тази земя. Това са духовни оръжия. Тоест, ние трябва да знаем, че както Бог ни е дал духовни оръжия, така и нашия враг, дявола, има оръжия и те са духовни. И аз виждах как тези хора са насочили някакви оръжия и се опитват да стрелят, да ме оцелят. Но, слава да бъде на Бога, това не ме оцели. Те се опитват да ни наранят, опитват се да разрушат животи, семейства, бракове, взаимоотношения. Но за това ние като молитвени войни, ние трябва да застанеме в тази духовна битка и да използваме духовните оръжия, които Бог ни е дал. Халилуя! И следващото нещо е, че ние трябва да използваме Божите оръжия. Тоест, молитвеният воин знае кои са му Божите оръжия. И ние можем да ги прочетеме. Нека да ги видим във 2 Коринтияни 10, 4, 5. Халелуя! И там се казва, че ние имаме духовни оръжия. И тези оръжия, казва, не са плътски. Халелуя! Тези оръжия са духовни. 2 Коринтияни 10 глава. Ето, вече го намерих този стих. И там казва: оръжията, с които воюваме, не са плътски. Тоест, аз не взимам някакъв пистолет или пък някакъв нож и да се биеме. Но ние взимаме оръжията, с които Бог ни е дал, и те са силни за събаряне на крепости. Понеже събаряме помисли и всичко, което се издига високо против познанието на Бога, и пленяваме всеки разум да се покорява на Христа. Така че Бог ни е дал духовни оръжия. Можем да го видим, както казва Боянка, Ефесяни 6 глава, пълното Божие всеоръжие. Точно така. Значи Бог ни е дал Божието всеоръжие. Тоест, това означава, че ние сме екипирани. Всичко ни е дадено от Господа. Тогава, защо, когато ние бяхме и в България и можехме да видиме, и двамата видяхме колко вярващи има, които бяха огнетявани с нечисти сили, с депресия, с какво ли не. Какво означава това? Че днес трябва да има знание, църквата, хора, които са християни, трябва да се научат как да вземат оръжията. Кои са нашите оръжия? Пак казвам, това не са плътски оръжия, но са духовни. Ето едно духовно оръжие, което Бог ни е дал, е молитвата. Друго духовно оръжие е хвалението, което много често аз използвам. Когато, примерно, ти е в напрежение, почвам да хваля Бога. И всички тия мисли си тръгват. Идват атаки в ума ти.
идват лъжите на дявола, взимаш Божието съоръжие. Много пъти са ме питали майки, как, примерно, аз съм все нервна с децата си. Почваш да се молиш, почваш да хвалиш Бога. Вземи оръжието, което Бог ти е дал, молитвата, хвалението, вземи щита на вярата, вземи Божието Слово, вземи шлема на... Въобще всички тези оръжия не трябва да се свалят, трябва да се вземат и да се прокламират. Халелуя! За да може ние, както врага атакува, така и ние да атакуваме. Затова днес има толкова много вярващи, които са депресия. Казват, имаме паникатаки, имаме лоши мисли, не се чувствам добре, в отчаяние сме. Защо е това? Защо е това? Защото те са позволили лъжите на Сатана да дойдат, да ги приемат в умът си. Тези лъжи посяват, дават лоши семена, носят лоши плодове. И така ние приемаме лъжите, идва отчаянието, други, които пък се молят и казват, Бог не ми чува тази молитва. По-добре е да спра да се моля. И това е, което правят и хората. Спират да се молят, защото искат веднага да дойде отговора. Веднага се отчаиват, отказват се бързо. Но когато ти си молитвен воин, ти трябва да бъдеш човек, който си постоянен в молитвата си. И човек, който чакаш. Халелуя! Много пъти аз съм разбрала едно и Бог ме е учил да чакам. Аз искам по бързия начин някой път, не всичко, но Бог ме учи и мене на нетърпение, на дълго търпение, нещо, което ми липсва, дълго търпение. И казвам, искам това, което се моля, веднага да дойде в живота ми. Но не е така. Ние трябва да се научим да чакаме. Като вземем Божите оръжия, които Бог ни е дал, да воюваме и да не позволяваме на врага, той ще ни атакува, но ние трябва да се съпротивляваме. Амин. Затова бъди човек, който се съпротивлява. И следващото нещо е молитвен воин. Молитвеният воин не се страхува, той е смел. Това е следващото качество, което Святи Дух ми каза. Каза, в началото ти беше една в молитвата си, но постепенно Святи Дух ме научи да не се страхувам. Да знам, че когато се изправям срещу нечисти сили, срещу силите на злото, аз трябва да знам, че те са победени, а не да се страхувам, не да идва някакво съмнение. Ние трябва да бъдем смели и да се съпротивиме, както казва в Яков 4:7, съпротивете се на дявола и той ще бяга от вас. Ние трябва да бъдем хора, които се съпротивляват, защото атаки ще има винаги. Докато сме на тази земя, атаки ще има. И ако някой си мисли, сега победих това, може малко да се отпусна, може малко да си почина, защото тази битка я победих, спечелих тази битка. Но след като победиш една битка, ще дойде друга битка. Ние трябва да се научиме да се съпротивляваме, да не позволяваме на Сатана да ни атакува, той ще ни атакува, но да ни побеждава. Като вкарва неговите мисли на лъжи, на съмнение, на страхове. Днешно време, както и казах одеве, отчаянието много често се среща сред вярващи. Вярващи хора страхуват се, а други ще кажат, отчаях се. Отчаяние. Това означава, че ние не се съпротивляваме. Ние трябва да бъдем хора, които сме борбени. Ние сме в една постоянна битка и от тази битка няма спиране, няма отпуска, няма почивка. Трябва да сме на щрек,
Защото казва Божието Слово, врага обикаля и търси кого да погълне. И казва, съпротивете се. И той ще бяга от вас. Амин. Той ще ни атакува, но аз трябва да се съпротивлявам. Няма да приемам лъжите, няма да приемаме страховете му или съмнения, идва и ти дава ми отчаяние, дава ми всякакви мисли на невери и така нататък. Аз ще бъда човек, който се съпротивлява, който се бори, както казва този човек, до кръв. Халелуя, точно така. Ние се борим до кръв. И тази битка ще бъде спечелена, защото ние знаеме кой ни помага. И това е Бог. Това е Бог. Той е на твоя страна. Той ще ти помага. Той ще те води. Следващото нещо, което Святия Дух ми каза, аз и в началото така го намекнах, но това е най-важното, да се молиш в духа. Ефесяни 6:18 се казва, молете се с всяка молитва, по всяко време и с всякаква молитва. Халелуя! Значи аз се моля по всяко време, както казах, мога да се моля на работното място, мога да съм в училище, примерно, и вътре в духа се моля. И аз знам, че тази молитва е чута. Мога да се моля с различни молитви, на благодарение, на това, на молба, на ходатайство. Моля се по всяко време. Халелуя! Не да чакаме, когато вече нещата са излезли извън контрол и тогава вече, Боже, имам нужда, помогни ми. Моли се постоянно. Моли се чрез духа. Това го казах в началото. Нека Святия Дух да ни води. Това е, което съм от началото на повярването си до сега. Святия Дух ме е учил и е казвал, аз искам да те водя. Така че ти се остави духа. Духа ми да те води. Духа, той знае как да се молиш. С всякаква молитва. Халелуя! Било то на благодарение, било то на ходатайство, различни молитви, които ни е дал Бог. Халелуя! И това е, което следващото нещо е, че молитвеният воин има сърце на ходатайство. Тоест, когато ти си молитвен воин, какво ще те кара Святия Дух? Да се молиш първо за себе си или първо за другия? Святия Дух ще те кара да се молиш първо за другия. Много пъти аз ставам и примерно имам някакво съновидение и знам, че за някой трябва да се моля. И той те води в ходатайство. Защото кой е ходатая? Това е Исус. Исус стои отдясно на Отец и ходатайства. И ходатайства. Така че молитвеният вой има ходатайствено сърце. Преди всичко, ние трябва да се молим за другите. Моли се за другия, за неговите нужди. И когато ти се молиш за нуждите на другия, Бог ще ти разреши твоите. Ще ти даде отговор на твоите молитви. Халелуя! Молитвеният воин трябва да има Христов характер. Халелуя! Характер, който е обучен, трениран. Характер, който е покорен и смирен. Защото много пъти, примерно, ти казва, моли се сега, стани през нощта, обаче ти си плата, ти казва, сега ми се спи, пък ти трябва да се покориш на Святия Дух и да се молиш. Така че без покорство няма как да се случат нещата. И мене Святия Дух ме учи на покорство. За да се моля, когато Той иска, защото някой има нужда. И вече казах, молитвеният войн има това водителство и ходатайства за другите. Както Исус е ходатай. Халелуя! И в Изход 15:3 се казва, Господ е силен войн. Халелуя! Ние можем да разбереме,
че Бог е този, който е войн. И ние като Негови дъщери и синове, Той ще ни изгражда да бъдеме войни. Войни на молитвата. Халелуя! Защото много пъти, просто сега идва това на момента, много пъти Исус беше с учениците, с много хора го следваха, но Той каза, Той се отделяше настрани, уединяваше се на спокойно място и отиваше да се моли. Много пъти хора са казвали, в едната стая има хора, аз няма къде да се моля. Намери място, където е спокойно, където е тихо и притихни при Бога. Притихни заедно с Бога и започни да се молиш. Започни да му пееш. Започни да му благодариш, че Той ти е дал живот. Имай време за молитва. И както Бог е воин, както Исус е воин, Той ще ни научи ние да бъдем войни. Както и мен е учил, защото, примерно, аз съм била човек, който бързо се отказва, примерно като дойде най-малкото нещо, отказвам се, примирявам се и така нататък. Обаче в течение на времето Бог изграждаше в мене характер на това да не се отказвам. Характер на победител. Характер, който да бъде непоклатим. Това е, което Бог иска от нас. И Той ще изгради в тебе молитвения войн. Характера, както е Неговия характер, Христов характер. А Христовия характер, Той е смел. Смел, когато трябва да се справим срещу нечисти сили, и кротък, когато трябва, примерно да се молим или в други ситуации. Така че ние трябва да позволиме на Бог да ни изгради като Христови характери. Характери на молитвени войни. Халелуя! Благословено да бъде Твоето име. И в Псалми 18:6 се казва: в утеснението си призовах Бога и към Бога извиках. От храма си Той чу гласа ми и вика ми, и пред Него стигна до ушите му. Тоест Бог иска ние да застанеме пред Него, Той да чуе викът ни и да ни даде отговор на някой трябва да се моли. Тоест ние трябва да бъдем хора, които да застанем в пролома. Бог очаква от хората, от нас като вярващите, някой да застане, да се моли, някой да вика, някой да му напомня обещанията, някой да воюва, някой да изреве като силен войн, някой, който да ходатайства. И аз вярвам, че сега е време и сезон на това Бог да утвърди молитвеният ти живот. Ако ти си спрял да се молиш, днес искам да те насърча да започнеш да се молиш. И не казвай, аз съм спрял, в отчаяние съм. Аз вярвам, че Бог иска да възстанови молитвеният ти начин на живот. Да бъдем хора, наистина има аз не съм ги дала като примери, но можем да видим като примери в Библията, колко хора заставаха като молитвени войни, заставаха в проломите, заставаха като ходатаи. И Авраам, и Моисей, и Давид също, псалмите, които написа. Тези молитви, тези песни, хваления към Бога. Колко такива библейски герои, които заставаха в молитва, ходатайстваха. Ние трябва да бъдем хора на молитвата. Молитвени войни, които воюват, които не дават врага да ги побеждава чрез отчаяние, страхове и така нататък, но които не дават територията, не дават нищо, което врага иска да превземе. Ние трябва днес да се справиме. И аз ще завърша след малко
защото Бог ми беше дал един съновидение. И аз видях как Бог имаше хора, които маршируваха, една армия видях. Армия, които маршируваха войни и така стъпваха и бяха в един ритъм маршируваха. И аз след това, като свърши този сън и казах, Боже, какъв беше този сън? Той казва, това е моята армия, която аз издигам. Хора, които да бъдат хора на молитвата, хора, които не се страхуват. Тази армия, която аз изграждам, тя няма да се страхува. И това наистина много ме насърчи, защото те в синхрон, аз съм виждал, нали, войници как в синхрон маршируват. Няма един наляво, един надясно, нали, кой както си иска и как може, не. Но всички са обучени. Тоест в Божията армия ние трябва да бъдем обучени от Исус. Той е война, Той е генерала на тази армия, а ние сме в тази армия. И ние трябва да позволиме Исус, като генерала, главнокомандващия на тази армия, да ни научи, да изгради в нас неговия характер. Характер, който е смел, характер, който не се страхува, който не се примирява с болести, отчаяние, страхове, но характер, който е твърд. Халелуя! И това Бог иска от нас. Слава да бъде на Бога! И аз завършвам с Псалми 34:15. Очите на Господа са върху праведните и ушите му към техния вик. Така че ние трябва да бъдем от тези хора, които Бог е насочил ушите си, чува тази молитва и дава отговор на тези молитви. Но аз пак казах, има някои характеристики, които трябва да направиме. Да вземем нашите оръжия, да бъдем хора на молитвата, да бъдем хора, които се молят всекидневно, да бъде нашата молитва наслада. Халелуя! Затова днес искам да те насърча и вярвам, че това е първото послание, което Бог даде в това видео, за да може хората да бъдат мотивирани да се молят. Аз пак казвам, че аз съм човек, който обичам да се моля. Това не е задължение за мене. Правя го с удоволствие, с наслада, както казах. Иначе, ако е задължение, то просто ще бъде по-скоро от плата. Но това няма да е молитва, която принася благоухан тамян пред Бога. Затова нека да бъдем хора, които се молят с наслада, които се молят с радост. Аз се моля, защото обичам Бога. И се радвам, когато се моля. И това е удоволствие и наслада за мене. Така трябва да бъде, както за всеки един. Както е за мене наслада, благословена съм, когато се моля. Така трябва да бъде и молитвата за тебе. Не задължение, не сега трябва да се моля, ма нещо, молитвата не ми върви, ма пък не мога да се моля, думите не ми идват от устата. Не, позволи на Святия Дух да те води, не на плата. Духа да те води, по духа се води, духа да те учи. И казвай винаги, Святи Душе, води ме. Научи ме в молитвата ми. По правилния начин да се моля, да ходатайствам и изгради в мене Христов характер, за да бъда молитвен войн. И аз сега искам да се молиме и ще завършиме това Божие Слово. И аз мога да благодаря на Бога за това, че Бог е променил молитвата ми. Защото в началото беше една молитва, но в течение на времето Бог ме учеше чрез Духът Му. Но когато ние се оставяме, Той ще ни учи. И разбира се, искам да насърча тези, които са спряли да се молиш.
независимо, че си спрял, сега е време отново да се върнеш към молитвата. Защото Божието Слово казва: непрестанно се молете. Това означава: не спирай. Не спирай да се молиш. Не спирай, не се отказвай. Защо, ако примерно аз спра, няма да получа отговор на молитвата си? Видяла съм, че Бог не ти дава отговор на молитвата за 1 година и за 2. По някой път минава доста време. Например, за моите родители мина доста време, докато аз ги видях и двамата при Бога в църква, новородени. Мина се доста време. Но ние трябва да не се отказваме. Молитвеният войн е човек, който не се отказва, не се примирява, застава и се моли и воюва за семейството си, за другите хора, които са в нужда. И днес искам да те насърча: върни се към молитвата. И ако примерно се молиш, продължи да се молиш още по-огнено, още повече, с повече ревност, с желание. И вярвам, че днес съм мотивирала някой от вас да започна да се молят още повече и повече. Защото когато ние се молиме, печелим победите. Когато ние спрем да се молиме, тогава дявола ще спечели, врага ще спечели. Затова нека да бъдем хора, които се молят и печелят победи, печелят и чакат отговор на молитвите си. И знаят, че Бог е този, който ще ни даде това, което просим. Халелуя! Благословено да бъде Твоето име, Боже. Нека сега да се помолиме. Аз искам да се помоля за всеки един. Първо за тези, които са спряли да се молят. Ако ти си един или една или повече хора, които са спряли, които имат някакви пречки, нека сега да се молиме за тях. А тези, които пък се молят, аз ще се моля за тях още повече да дойде ревност и желание за молитвата. И разбира се, да чакате, докато не получим отговор, да не спираме. Халелуя! Боже, благодаря Ти за Твоето Слово, което Ти ни даде, Господи. Ние Ти благодариме за това, че Ти ни даваш това Слово. И това Слово е Твоята духовна храна. И вярвам, че има хора, които днес трябва да чуят това Слово, които имат нужда от молитва. И молитвата е тази, която трябва да расте, да напредва, да израства, да бъде силна молитва. Молитва, която не се отказва. Халелуя! Да бъдеш човек, който не се отказва. Човек, който не се примирява. Затова днес се моля, Боже, за тези, които са спряли с молитвата си. Нека, Боже, Ти да излееш дух на моление върху тях. Отново да ги съживиш и ако са угаснали, ако са спряли, Господи, охладнели, то да дойде живот върху тях и възстановяване. Днес се моля за възстановяване върху Тебе, за молитва, за това да прекарваш време с Бога, да се молиш по всяко време, с всякаква молитва, да се молиш чрез духа на Бога. Благославям те да бъдеш човек, който е молитвен войн, да не спираш и да не се отказваш, докато не получиш отговор на молитвите си. Благославям и тези, които се молят още по-дързостно, още повече време, Боже, за молитва, още повече време, Господи, с Тебе да прекарваме и да се молиме, Господи, чрез Духа Ти да ни водиш, да се молиме, Боже. Помогни на всеки един от нас. Помагай ни, Боже, за да се молиме и да побеждаваме и да чакаме отговор на молитвите си. Благословено да бъде Твоето име, Боже. Ти си войн и Ти изграждаш армия, която е от молитвени войни. И тези войни са смели, които маршируват, не се отказват, но побеждават
както Ти победи, Господи, така и ние да бъдем като Те, победители, докато не получим отговорите си, да изискваме обещанията на Твоето Слово. Халелуя! Благодаря Ти, Господи, благодаря Ти за всичко. Ние отдаваме цялата слава за Тебе и Ти благодаря за това чудесно Слово, което Ти ни даде, и благодаря за всеки един, който е чул това Слово и ще даде плодове в името на Исус. И аз те благославям да даваш плодове за Господа, да бъдеш плодоносен и благословен човек на молитва, молитвен воин, който воюва, печели битките и не се отказва. Амин. Халелуя. Амин. Слава на Бога. Халелуя. Благодарим Ти, скъпа. Словото беше чудесно. Аз това, което видях, е, че няколко от сестрите бяха много активни по време на Словото. И аз искам да им благодаря, защото те подкрепяха и с стихове, и с доказателства от Словото за това, което Господ Ти беше дал и това, което Ти освободи към нас. Аз наистина съм благословен от това, което чух, и даже и за мене си хванах нещо, което ще ме насърчи и което така вярвам, че е насърчило всички нас. Това е да не се отказваме, независимо в какво и как се намираме, в какво се намираме, какво е духовното ни състояние, но да не се отказваме да се молим. Вярвам, че вие сте го хванали това, брати и сестри, и когато ние се молим, това, което разбрах и което така ми се припомни, по-скоро ми се припомни,